my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. И докато навън дъжд се сипе над Пловдив, дойде време аз да сипя на Suicide Squad. Така, скъпи приятели, Suicide Squad не е добър филм. Не. Написах ревю на филма, което се получи около 2-3 страници и реших, че просто не си струва да ви карам да се мъчите да четете 2-3 страници за този филм. В рамките на 40 минути Suicide Squad не ти представя нито една спокойна филмова сцена. Всичко е или твърде претупано, или твърде насечено, или е задушено от някаква твърде силна и неподходяща музика. Голяма част от сцените, които всъщност предизвикваха интерес в хората, които очакваха Suicide Squad, просто ги няма. Огромна част от тези сцени, които са свързани с историята на Харли Куин, как тя е била доктор Харлин Куинзъл, как се е запознала с Жокера, как се развиват отношенията им. Всъщност най-интересно свързано с този филм и концепцията на Suicide Squad, може би по принцип, го няма. Защото някой е решил, че ще дойде с голямата ножица. Кръц, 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 кръц. Мога само да предполагам, че това не е бил Дейвид Ейър, режисьорът, а са били готените хора в Warner Bros, които се паникьосаха след случилото се с Батман срещу Супермен. Пъпки ми избиха от този филм. Който и да е виновен, е факт, че историята на Жокера и Харли Куин в Suicide Squad е брутално съкатена. Аз лично не съм сигурен, че някой, който не е запознат с Харли, който не е запознат с динамиката на отношенията и с Жокера, въобще ще схване каква по дяволите е тази малка, откачена, изключително симпатична млада дама и какви всъщност са отношенията и с побъркания тип с зелената коса. Защото това всъщност не е добре разказано. Стигаме до най-хубавото. До Лето. Джаред Шибаняка Лето. Държа да отбележа, че Жокер е любимия ми злодей от комикс. Държа да отбележа, че по принцип не съм най-големия фен на Джаред Лето. Все пак, с оглед на факта, че човека има Оскар. Не, че това значи нещо. Бях оптимист, че той ще успее да създаде някаква своя интерпретация на персонажа, която да е запомняща се. Но Джаред Лето не играе Жокера. Джаред Лето не е моя Жокер. Не защото не харесвам това, което той прави, а просто защото той не играе комиксовия персонаж, чието име носи. В Suicide Squad Джаред Лето играе сводник, бял рапър, псевдогангстер, страдащият Ромео, готовият на всичко за любимата си рицар. Знаете ли какво не играе Джаред Лето в този филм? Той не играе Жокера. В почти нито един момент. Мразете Лето. Защо не се усмихва? Не е ли това основното нещо свързано с Жокера? Жокера има усмивка. Жокер има зелена коса, Жокер има бяла кожа, Жокер има червена, широка, психопатска, ненормална, сбъркана, леко олигофренска понякога усмивка. Но не, Джаред Лето е решил, че неговият Жокер ще е един изключително сериозен човек. О, сетих се, има татуирана усмивка на ръката си, което би трябвало, нали, по някакъв начин да компенсира. Може би това е интерпретацията, която аз съм твърде прост за да схвана. Вероятно е гениална, не знам, може в мен да е проблема, но не. В целия филм той се засмя 5 пъти. Беше усмихнат още 3 пъти. И то в моментите, в които го тресеше абстиненцията. Ма из останалите ли трябва да казвам нещо? Уил Смит играе Уил Смит, което е Джей Кортни е изненадващо не дразнещ, всички останали са плашещо забравими. Но, whatever. Има смешки в този филм. Филм на DC с смешки. Някои от тези шеги трябваше да ги разказват на Джаред Лето, за да е по-усмихнат по време на снимките.
Suicide Squad е изграден от отделни парчета, които само по себе си може би са много добри. Включително и Лето. Не знам, може би ако не бяха урязаните сцени, може би ако те бяха във филма и създаваха една по-плътна и смислена история около него и Харли, тогава може би нещата щяха да са много по-добри. Ако всички тези парченца, от които е съставен Suicide Squad, бяха наредени по един съвсем различен начин, може би ще се получи нещо много добро. Моята теория е, че хайпът прецака Suicide Squad. Около филма имаше твърде много шум. Създадоха се твърде големи очаквания за него. Очакваше се той да е по-добрият DC филм, който да върне вярата на феновете, че DC могат да догонят Marvel в своят опит да създадат филма във вселена. Не се получи. Трябва да се снимам и да твитна снимката на Джаред Лето, за да види той какво означава усмивка. Джаред Лето. Йокера. Джаред Лето. Йокера. Та не ви препоръчвам да давате пари, за да гледате Suicide Squad на кино. Все пак България е втора в света по пиратство. Първи са Литва, което е супер странно. Последни са Германия, където само 1,7% от населението тегли филми, музика и софтуер от нелегални сайтове.